Добър вечер! Ще ви представя отборната работа на Team Ming за училищната академия със следните участници: Боян Христов, Николай Славков, Александър Йорданов, Елина Жекова и по програма Стефани Съпчева, която реши, че не може да се справи и се отказа още на първия ден. Събра си нещата и се тръгна. Така, това е нашето Single Page Application, нашият. Той представлява играта с плоскостта и тухличките, която е известна още от старите Nokia. Държа да отбележа, че абсолютно всичко е писано на Canvas и няма никакви изображения, които да са ползвани в света. Говорим за нещо ето тук. Разбира се, това е бекграунд, който е изображение, но това не е толкова важно. Преди да натиснем Space в началото на играта, топката се движи с ракета, за да ни даде време да се подготвим. Ракета, разбира се, се движи с стрелките наляво и надясно, като фокусът е на цялата страница, за да не се получават глупави неща от сорта на кликаме отстрани, някъде ето тук, и играта спира да действа. Да, пускаме, разбива тухли, както виждаме отстрани. Точно тук има и скор, падат бутилки, като за 2 чупени ни дава кола, за 5 ни дава бира. Така, това е малко поздрав за Жорето. Трябваше да има бира, няма как. Тук пропуснах малко да отбележа за бутона. I want to play again. Go cry to your mama. Окей. Но все пак играта започва от начало. И както виждаме, когато падне бутилка и я съберем, скоро се увеличава. 20 за кола и 200 за бира, ако не се лъжа. HTML кодът не е голям, тъй като всичко се добавя динамично. Пък и не са кой знае колко елементи, всичко е на Canvas. CSS не сме се различавали, толкова колкото да изглежда приятно отстрани, не кой знае какво. Да, Canvas има background gradient, за да бъде малко по-шареничко. JavaScript от около 480 реда, като започва с Canvas, Random Color, Brick и Ball, които са ни добре познати от последната лекция за Canvas, водена от Дончо. Тук имаме и Coke Bottle и Beer Bottle, които са всъщност бутилките, които падат, писани цяло на Canvas, както виждате. Ракета, като решихме ракета в нашата игра да не е като обикновено плоскост, ами при нас всъщност е триъгълник, за да може, когато падне от тази страна, всъщност ще излети обратно на там, и когато падне от тази страна, ще излети на там, за да ни дава малко повече контрол и да не стъква. Всъщност още едно нещо, което добавихме, е да може да излиза леко ракета извън това, като в момента, в който пуснем клавиша, ракетата се връща, за да ни даде още веднъж малко повече контрол, направи играта по-интересна. Докъде бяхме стигнали? Тук масив, който се изрисува тухлите, Animation Frame, разбира се. Нещо умно, за което се сетихме и всъщност без което играта ще да лагва безобразно много, беше да се изтрива само след елементите, които се движат, което е след ракета, след... така, в момента друго показвах. В момента това е преди да натиснем Space, че топката остава. Това са всъщност event листналите за наляво, надясно и Space-а. А тук вече имаме и броячът за счупени тухли, който всъщност ни решава дали да пусне кола или бира или така нататък. Тук борим скора, 200 за бира и така нататък.
И ето го и всъщност това, което почнах да обяснявам по-рано. Трие се само след топката, само след ракета, след баунс и така нататък, което кара играта да лагва малко по-малко. За да е малко по-подредено, всъщност реших да сложа тази функция извън главния скоп, за да може да изглежда малко по-подредено. И като цяло това представлява нашето приложение. Както казах много пъти, писано изцяло на Canvas, като сме гледали да изпълним задачата възможно най-добре, и е писано изцяло от нас, като всеки е дал своя принос и не сме ползвали парчета код от интернет. Благодаря ви за внимание.